Здравейте, аз съм Алек. Сега ще ви покажа една игра, казва се Drakensun онлайн. Влизате в drakensun.com. После регистрирате се ето тук. Логвате се ето тук. Изчакайте само малко. Натискате вход. Така, после стартирате играта, когато се логнете. Изчаквате малко. О, да, забравих, трябва да имате и апдейтната Java ето тук. Чакаме сега. Най-добре е натиснете Run this time, отколкото Update now. Чакаме да зареди. Както виждате, започна да зарежда. Малко ми е бавен нета. Чакайте само нещо да видя. Ето, логнах се. И явно доста ми е бавен нет. Така, зареди се. Сега чакаме връзката да се осъществи. Много може да се увеличите екрана на макс, ето това като цъкнете. Но аз сега не искам да го правя, така ми е добре. На мен ми е малко бавен нет, иначе на вас няма да ви зарежда така, ако ви е бърз. А и на мен ми се теглят игри сега в момента. Да. Тръгна. Ето. Ето тук се прави на цял екран, то ви изписва като застанете на него. Чакайте, дай аз да застана на цял екрана. Така, чакаме само да ми зареди на мене. Доста ми лагва, странно защо. Чакайте само нещо да направя с защитната ми стена. Тогава ще ми е по-бърз интернет. Така. Ето тук са настройките. Тук са, ако имате въпроси нещо тук, нали, цъкате го. Ако не знаете нещо, то ще ви покаже. Така. Сега трябва да ми е по-бърз интернета. Добре, цъкаме на цял екран. Аз в момента съм 18 левел. Ще дигам 19. Така. Не ми е заредил човека, ама нищо. Ето тук всеки ден ми дава бонус за, нали, за това, че влизате.
цъкате това тук горе чантичката и върху това ковчезе десен бутон. Както виждате, това не знам всъщност аз за какво се използва, но може да го продадете. И когато сте първо ниво, получавате такива бели неща. А когато дигнете моя левел, нали, 18, такива зелени, сини и лилави. Лилавите са едни от най-мощните. И така, като дигате нали, по-висок левел, получавате нова броня, нов жезъл, ако сте магиосник. Има няколко вида магиосници, стрелци и други бяха сега. Такива с базука, нали, войни. Трябва да съберете достатъчно пари, ако искате. Влизате тук, набирате си приятели, правите си група, гилдия. Това е моята гилдия в момента. Аз съм водещия, ето, майстор на гилдията. Офицери имам, членове. Чакайте само, ето така се повишава, нали, и понижава. 16 лева, аз не дигам нито 17, 20 може. Казвам, направите група с тях, си като това. Те половината са в група вече. Така. Има PvP. Чакайте само да дам нещо. Така. Те са ми на макс. Сега ще ви покажа откъде си купите и да си продадете дрехи.